Народно училище, равнение на ляво. Даменоци, водол, марш! Националният флаг ще бъде издигнат от директора на училището, господин Дондев. Септември дойде, на вратата почука, шепот на есен целува ръка, за късмет и надежда и много скука, докосва със слънце нашите лица. Септември дойде, избаги твой! Дните не цвета с пак ще плете, по земята килим от листенца ще рони и ще жари по синото небе. Като днешно ще рисува пак обич в нашите сърца, ще полоха есен и тиго, небрежно си дивата ще гани и нашата душа. Дете с Богом и отмина, накато по своя път, на учебната година ето пак дойде ребър, ще се летет небето, другът се над нас, извън извънчето пак за първи час. Училище мое, пътичко крилата, покрита със сребърен прах, къде се изгуби, къде е следата, аз всичко дима извървях. Пътечката светва и весело куква, през розни зелени треви, през първата песен, през първата буква, моето детство върви. Скъпи, скъпи ученици и учители, уважаеми родители и гости, отново училищното звънче призовава децата на България към знание. По традиция, в началото на всяка учебна година, първите сърдечни думи произнася директорът на училището, господин Стефан Дондев, да му предоставим отново тази възможност. Моля, заповядайте. Уважаеми гости, колеги, ученици и родители, позволете ми преди да започна моето приветствие да представя и гостите, присъстващи на откриването на новата учебна година. За мен е чест на този ден да присъства на нашия празник директорът на дирекция социални и хуманитарни дейности към община Котел, госпожа Десислава Попелишева. Служители от дирекция СХД, също така изключителна радост от
бивши учители, които са с почет и уважение към тях. Госпожа Радева и госпожа Елка Русева, бивши директори, госпожа Ганка Баджиева и всички останали. Скъпи ученици, уважаеми учители и родители, честит първи учебен ден! Днес е 16 септември и е един от най-значимите дни в нашия календар, тъй като е денят, в който даваме началото на новата учебна година. На този ден влизаме с нетърпение и надежда за новата учебна. За всички нас този ден е символ на новото начало, на стремежа към знание и на бъдещи успехи. На вас, скъпи ученици, пожелавам тази учебна година да бъде изпълнена с вдъхновение и любознателност. Нека всеки нов урок за вас да бъде стъпка към ново откритие и личностно развитие. Нека уроците бъдат не само задължение, но и забавни приключения и предизвикателства към ученето и вашият растеж. На вас, уважаеми учители, благодаря за вашата всеотдайност и страст към образованието. Нека новата учебна година ви донесе удовлетворение от вашата работа и радост от напредъка на вашите ученици. Вие сте основата, на която се изграждат бъдещите лидери и мислители, и вашата роля е безценна. На вас, скъпи родители, изразявам благодарност за подкрепата и любовта, която предоставите на вашите деца. Вашата роля е ключова в процеса на образованието и е важно да бъдем партньори в пътя на вашите деца към успех. Нека новата учебна година бъде изпълнена с положителни моменти, нови постижения и много смях. Нека всеки ден донесе нови възможности за развитие и радост. Заедно с усилия и ентусиазъм можем да направим тази година незабравима и успешна. С пожелание за успешна и плодотворна учебна година. Уважаеми гости, позволете ми да прочета и няколко поздравителни адреса, които получихме за новата учебна година. Поздравителен адрес от господин Коста Караначе, кмета община Пазарджик. Скъпи ученици, уважаеми учители и родители, приемете най-сърдечните ви поздравления по случай първият учебен ден от новата учебна 2024-2025 година. Малко са дните в българския календар, които са чакани с такова нетърпение от малки и големи момичета и момчета. Този ден е празник за среща на деца и приятелите в класната стая и за учителите, готови да ги поведат по пътя на знание. 15 септември е скъп ден за всеки, който е учил, учи и преподава. За учителите това е началото на нов етап в тяхната работа. Радостта от срещата с порасналите ученици и щастлив момент да отговорят, отварят отново прекрасният свят на знанието пред децата. За първокласници, заедно с първия звънец, този ден разтваря вратите към един нов голям свят, пълен с интересни открития и ярки впечатления. Пожелавам на учителите и родителите успех, мъдрост и търпение.
Нека знанията и уменията, придобити от вашите ученици и деца, през новата учебна година да обогатят новото поколение жители на община Котел. На всички вас, скъпи ученици, пожелавам упоритост, отличен успех, креативност и успешна работа през учебната година. Опитайте се да оползотворите всеки момент от тези месеци на обучение. Опитайте се да бъдете ненаситни, да учите и да обогатявате знанията си и никога не спирайте да бъдете учудени от новите неща, да отворите ума си и да се изправите пред нови предизвикателства, които ви очакват в образователния процес. Убеден съм, че вие сте способни да преодолеете всички трудности, да станете наистина образовани хора и да дадете своя принос за развитието на нашата община и страна. Още веднъж, честит първи учебен ден на добър час, Коста Карнашев, кмет на община Котел. Поздравителен адрес имаме и от екипа на Център Амалипе. Поздравителен адрес от издателска група Просвета и още много други. Благодаря ви за внимание. На госпожа Славка Докова, председател на училищното настоятелство. Уважаеми господин Дондев, уважаемо ръководство, скъпи гости, уважаеми учители, родители и ученици. Новата учебна 2024-2025 година вече е тук и нетърпеливо очаква нашето търпение, грижи, отдаденост и обич. А в замяна на това е готова да ни възнагради щедро. Мили деца, спокойствието на родителите и учители е изцяло във ваши ръце. Затова не се щадете, учете. Вие сами проектирате бъдещето си, инвестирате в себе си. Ако един ден сте успешни, отговорни сте единствено и само вие за това. Пожелавам на всички успешна, здрава, вдъхновена година. Благодаря ви. Искам да поканя Хатидже Миланова, абитуриентка от 12-ти клас. Може да повери знамето за секунда на Даяна. Тя ще ви поднесе също поздрав. Скоро бе наградена. Повярвай, Хатидже. Започва новата учебна година, пълна с неизвестности и предизвикателства, но изпълнена с вяра и надежда. Учението не е просто процес, а пътешествие към нашето бъдеще. Всяко препятствие, което преодолеем, ни прави по-умни и по-смели. Нека се подкрепяме един друг, да бъдем любопитни в търсенето на нови знания и да не се страхуваме да правим грешки, защото те ни учат най-важните уроци. Заедно с труд и упоритост всичко е възможно. Благодаря. Обуши лятото по дълги панталони, че сента му лък последния се хват. Не ми бръзата жълта пак ще го прогони, че не става време. Запомнете назад. Остави то, посъпо, почивките е скромни, дълъг е муджър. Три песни, не така припомни, че да златна е без мъчете с гъми. Срещали се две сестрици, рано-рано в песента. Две сестрици, волни птици, книгата и песента. Ние обичаме звънките песни, пъстрите книжки, игрите чудесни. Ние рисуваме, пишем, четим, ние ни се учим, дълго растем. Първо ранечко стане.
се дреме никога в клас, вече лягайте на време в един и същи час. На урока не се говори, само слушайте, помнете, пишете и разговори, името си напишете. Другото е, какво се знае. Той е вечер извън. Лизвам на бъдете трябва за светлина. Има толкова много игри, на които играят децата. Те приличат се по своите мечти, еднакво котите в сърцата. На децата е нужно небе и градини със слънце дарени. Всеки някога е бил дете, да, с очите като те, мене. Я своята песен, училищен звъне за нас. Здравей, златна есен, здравей, мой мил клас. Довиждане, щастливо лято, довиждане, безгрижни дни. Това звучи добре, познато днес за училище звъни. А сега, преди да влезем в класните стаи, по стар български обичай, за да не върви през учебното време и през учебната година, първи клас, най-важните, честит първи учебен ден. Добре, нека да се качат.
Откачвайте се, дайте. Обаче, обаче, меня ли ще бъде? Айде, ма не бой се. Айде, гори, айде, качвайте се. Айде, да, да, да. Да, да, горе. Сам ще съберем. Айде, четвърти клас. Тези, които участват. Дитко, дитко, всички се качихте, нали, Ангел? Всички се качихте. Участниците. Долу, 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 сядай долу. Долу, седнали долу. Никой да няма прав. Нищо.
на всеки 15 септември и на всяка началото на учебната година, винаги най-емоционалните, най-радостните, най-въодушевените са първокласници. Добре дошли, скъпи, мили първокласници, малки приятели. Заедно с вашите емоции и вдъхновение, не по-малко от вас се вълнуват и вашите родители, даже може и повече от вас, и вашите учители. Добре пришли в училище. Днес за вас започва едно ново и вълнуващо приключение. Предстоят ви много нови неща, които ще научите. Ще се запознаете с нови приятели и ще се забавлявате много. Запомнете няколко неща. Училището е място, където всичко е възможно. Стига вие да вярвате в себе си и да се стараете. Мили малки приятели, никога не се страхувайте да задавате въпроси на вашите учители, на вашите родители и да изразявате вашето любопитство. Ние, вашите учители, сме тук и винаги ще ви помагаме и ще ви подкрепим. Пожелавам ви много щастие, много забавление през учебната година и много успехи през цялата учебна година. Надяваме се всички ние, вашите учители, вашите родители, че този ден ще бъде изпълнен с усмивки, радост и много нови открития за вас. На добър час! Училище Мон, пътечко крилата, покрита със сребърен прах. Къде си изгуби, къде е следата, аз всичко нема извървя. Пътечката светва и вече обрюква през розни зелени треви. През първата песен, през първата буква, моето детство върви. И сега ще чуете няколко съвета. Първо ранечко станете, че отнесте ученици, куклите си оставете и игрите на войници. Второ, да не ви се дреме никога в клас, вече лягайте на време в един и същи час. На урок не се говори, само слушайте, помнете, по стени и по стобори името си не пишете. Другото е, този знаеш, то звънчех и свърне за Литва ме пързата игра, като е светлива. Прощавайте, кукли, голяма маничка, в първо отделение аз съм ученичка. Знаят вече да пишат малките ръчички, колеца, камшици, кукички, чертички. Знаят да рисувам къща, чаша, стол и кученце малко вързано на кол. Знаят вече да броят 1 до 5 и чета в буква на първия морет. Да си първокласник, то не е сега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чина си трябва да стоя. Пиша букви, чета на клас и разказвам ясно в час. Много преживявам аз, да си първокласник, то не е шест. Нека да дадем думата на родител на дете от първи клас за приветствие. Благодаря.
уважаеми родители, уважаеми родители, уважаеми учители, скъпи първокласници! Първият учебен ден е празник, който посвещаваме на тържеството на духа и знанието. 15 септември празнуваме и отбелязваме с радост и надежда за по-добро бъдеще за децата ни. Скъпи първокласници, в днешния ден отваряте вратата към своето, към света на знанието. Нека всеки урок вдъхновява и ви прави по-умни и уверени в себе си. Пожелаваме да откриете нови приятели и знания, които да бъдат ваши спътници. Никога не забравяйте, че ученето е пътят към успеха. Бъдете целеустремени и винаги следвайте мечтите си. Уважаеми учители! Уверявам децата си, за да ги вдъхновявате и напътствате. Водете ги към пътя на знанието, с целият професионализъм, с много търпение и любов. Пожелавам на всички ни успешна учебна година, изпълнена с много емоции от микро. На добър час! Учители и родители, пожелавам на всички една здрава, успешна и спокойна година. На добър час! Добре, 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 добре,
ти ела като по мен, после ще взема. Ай, Миша, не надо. Ма тук е толкова хубаво в училище. Миша, е стихли са на тази. Да ни отивай при Мишо. Да взема друг тази. Вили, хайде взимай битка. Айде, Сянка. Спокарай, Сянка. Той ще се изпокарай. Айде, Вили, отивай при Данито и това. Най-различни цветове. Айде, Сянка, вземай парченцето и Ивелинка. И ви изчакай. Айде, спокойно. Добре, добре. Какво е Ленчо? Ленчо, заповядай. Добър час. Ето я мама. Ето я мама. Тук съм. Ай, що да? Ето я мама. Влизай с децата. Всички ще влизам вътре. Да? Може я после. Да, да. Добре. Отчупи си една хапчица сега с меда. Гълъбчето. Заповядай. Ай, час. Госпожо, елате тук при децата, аз да мога да... Айде, елате се много отхапваме. Елате насам се, а? Хапвайте при... Той сега гори, чакай да се чим. Чакайте, ела. Айде, елате, заповяда. Айде, Боги, на час. Айде, Милиса. Милиса, тук е тук. Добре, после ще се елатиш. Добре. После ще се добре. Това гавка е, да? Гълъбчета на мамите са. Нищо ти е за гълъбчета. Айде, Милиска, на сам. Айде, Гълъбчо, вземай парченци и две при мен. Айде. Благо, хайде. Айде, да там до госпожата. Айде, спокойно. Добре, вече горе в стаята. Защо? Нека да пръсвам. Да. Но да дойде. Табелката му във вас ли? Във тях. Да. Заповядай. Айде, деца, ела. Ела. Искаш при мама? Ванеса. Айде, питка да се вземеш и ще се качим горе в стаята, нали? Горе ще ви дадам. Айде, учица, чакаме само Радостинчо и Луно и се качваме горе. Аз говори ли е питката? Сега ще видим, че горе е стаята, да. Кимки, нека да се вземеш. Добре? Ти ти що ти си взял той от възможно, така че? Айде, деца, айде да си качваме. Внимателно по столбище, айде Вилинка на горе. Мили деца, приветствам ви, с добре дошли в нашето училище. Разбрахте ли в кой клас ще бъдете? Да, първи. Точно така. И всички заедно ще бъдете съученици. А всички заедно с нас ще бъдем едно голямо семейство, в което всички трябва да ценят другите и да им помагат. Ние сме учителите, към които ще се обръщате за съвет, за помощ, за подкрепа и за крила. И ние много ще ви помагаме. Съгласни ли сте? Да! Аз се казвам Красимира Димова и ще бъда ваш учител по математика, по родинознание и други часове. А тук и другата ваша учителка, която също ще ви се представя. Аз се казвам Мариела Михалева и заедно с вас ще се топим в прекрасния свят на буквите с букварчето. Защото трябва да научим буквичките, нали? Да четем, да пишем и да се задължително, точно така. Пред вас са вашите учебници. Харесвате ли? Да!
много са хубави. Те са чудни. Да. И с госпожа Михайлева сме ви приготвили малки подаръчета. По едно бурканче със сладък медец, защото както пчеличките събират медеца, вие пък ще събирате какво, деца? Много знания. И ще бъдете работливи като тях, нали? Работливи, упорите, за да можете да станете умни, знаещи и можещи. Нали така? Да. Добре, деца. Сега искам да станете правички и да се хванете така както сте, да се хванете за ръчички. И ние също, и родителите също. Искам да се хваним за ръце. Ела, Благо. Или с... Добре. Готови ли сме? Така както сега се държим всички за ръце, нека през следващите години, в които сме заедно, да нова са 4, за мен може би по-малко, да бъдем здрави, да се подкрепяме, да се помагаме и много, много да се уважаваме. Искате ли? Да. И да станем добри приятели, нали? Да. Айде сега седнете и ще ви раздадим госпожа Михайлева по една пчеличка. Всеки ще си отцвети косичката и крилцата и имам оливчета, деца, в тези пакетчета. Имам оливчета. Може да си извадите оливчетата. Ето. Хайде сега ще отцветете косичките. С какъв цвят ще отцветете? Както изръчки, крълцата. И който е готов, идва тук и се търси буквичка. Може и оранжево. И си я залепя. Може и за мен ще Добре, хайде. Телцето, крълцата и който е готов да дойде. Ако е задушно да отворим прозореца, не знаме ли те, колко. Има ли готови? Пчеличката? Не. Добре? Още не. Още от един. Косичката? Готов ли се, Радостинчо? Още малко.
Хайде, ако има готови. Нема. Първи клас, ще имаме много моменти, в които ще осветяваме. Нали обичате и ще рисуваме? Да. Готови? А тук на цветенцата къде е твоята буквичка? Откриваш ли? Добре, хайде залепи пчеличката там. А, така, ето едно цветенце с пчеличка вече е готово. Йоана. Други готови? Хайде, добре. Добре, добре. Друг готов ли бъде? Добре, да, да, кое е готово за това речи? Кажи сега как се казва, представи се. Ела до дъската. Що? Хайде. Кажи как се казваш, кажи на децата. Мелиса? Добре. Хайде намери си буквичката сега на цветенцата. Откриваш ли я? Ето тук. Добре. Така ще залепим пчеличката. Добре. Хайде друг. Ти се казваш? Обърни се към децата. Аз се казвам? Кажи. И слово? Името се кажи. Ивелина. Добре, хайде тук сега на цветенцата. Укриваш ли си буквичката? Потърси си. Ето. Това е и кратко. Ето я. Хайде. Тук горе. Браво. Ивелинка също се лепи своята пчеличка. Добре. Хайде! Обърни се сега да си кажеш името. Радостин. Намери се сега буквичката. Тук, на цветенцата лица. Залепи я. Хайде. Добре. Браво. Обърни се към децата. Аз съм? Аз се казвам Ванеса. Добре, намери твоята буквичка. Да? Готово. Добре. Добре, благодаря, Ванеска. Върни се на лицата. Върни се. Върни се. Кажи си името. Аз съм. Аз съм. Добре. Айде, намери се сега бъдвичката. Ето я. Добре, благодаря, Боги. Добре, хайде. Кой беше следващия? Добре. Кажи как се казваш? Калин. Калин. Намери ли си буквичката? Ето я, къде. Добре. Хайде. Добре, хайде, елай. Представи се на децата. Аз се казвам Велислав. Велислав. Хайде, откри си буквичката. Има ли цветенци за твоята пчеличка? Да. Ето. Хайде. Мишо. Си ги приберете. Той се казва Мишо. Хайде. Намери ли си буквичката? Да. Ето я къде. Добре. Благодаря. Хайде, обърни се сега към децата и се кажи именцето. Аз се казвам Антон. Чудесно, твоята буквичка. А, тук до кошерчето. Ето, до кошерчето е твоята буквичка. Готово. Кой друг е готов? Хайде. Аз се казвам Влад. Да. Има ли още? Да.
се казваш? Сияна. Сияна? Яна, да видим, можеш ли да се намериш буквичката? Тук на цветенцата. Откриваш ли я? Качи се горе. Тук цветенцата, където са в тревичката. Явиш? Явиш това жълтото цветенце? Който буквичка ли е, да? Айде да залепим пчеличката. Айде, че си я залепим. Ето, готово. И? Остана? На Унур? Унур, готов ли си с пчеличката? Айде, ела да я залепим. Ела, изчакай само секундичко. Хайде, твоята буквичка. Браво! Това е Унур деца. Той ще бъде в нашия клас и ще му помагаме, нали? Да. Айде. Намери ли се твоята буквичка? Ай. Тука, на цветенцата. Има я, има я. Ика я. Ето я. И ти си? Йордан. Йордан. На кратко Данчо. На кратко Данчо, добре. Отгоре на носката или... Тук, на тази думичка. Училище. Училище? Хайде заедно. Първи клас. Училище? Здравейте. Училище? Здравейте. Госпожо, ако обичате, двете пчелички, които носят оранжевия плик, има някакви въпросчета за вас там. Искате ли да чуете? Да. Хайде. Добре. Да видим какво са ни донесли тези пчелички. Ученици, на кой герой от приказка са тези думички? Косе-босе, дай ми едно яйчице, че мама и татко ми дойдоха на гости, да им направя супичка. Мадисо, ако някой се сеща да вдигне ръчичка. Косе-босе. Да, косе-босе. Точно така. Кой? Да. А кой ги казва тези думички? Лисана. Лисана, да. Добре. В кои други приказки е героиня тя лица? Можете ли да се сеща? Лисана. Дядовата ръкавичка. Да. Болен? Здравен, здрав. Да. Аз имам така. И в много други приказки, нали? Да. Добре. Колко пъти четем. В барлогата си спят по цяла зима. Мигът е моето лакомство. Любимо. Дом, знаете това? Май, няма пречка. Да разберете всички, че аз съм... Мечката. Мечката. Тази гатанка сега е за една буква азбука. Всеки без да ме гадае, лесно ще ме разпознае. По развятото перченче и тутото коренче. Коя бубичка е тази? Местото коренче. Бубичка, коя е тази бубичка? Бубичка. Бубичка. Добре. А тук? Тук сме да приготвили едно математическо човече. Откривате ли цифрите на кои числа са? 8, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4
деца. Две единици за 11. Ами аз разбрах, че имате стихчета, всеки има стихче. Да. Научихте ли ги? Да. И сега ще се представите пред вашите родители. Съгласни ли сте? Да. Ама аз искам всички тук да се подредим отпред. И всеки ще си каже. Да, добре, само че тук отпред да могат всички да се виждат. Мамочка. Ела, Мишо. Ела, Досянка, тук.
Всички виждат ли се така? Да. Калинчо там е много предостигащ. Се е стол, да. А, добре ли е така? Да. Хайде. Кой е първи? Данчо. Айде, Дани. Дядото отмина, ето ни една сущанците на Яно, вече в първи клас. Чакат ни младеоци, но кой се бъде? Щом с първокласни, да знаеш с мен от тя. Да си първокласни, то не е шега, нали? Не. Да. Но ние ще се справим, ще покорим първи клас. Точно така, да. Йоанна. Мило, мое мече, първи клас съм вече. Аз докато пиша, ти не дей въздиш. Тъжа не бъди, а не бъди. Попичките да пишат, че си учетливо и пак, че си играем приятел, че си вълк. Браво, браво. Дончо. Лесно ли се пишат букви? Я кажи. Я кажи ми ти. Има ли задачи трудни, само покажи. Аз съм смел. Аз съм смел и много силен ученик от първи клас. Дръжте се. Своя цифра ще ви победя за в час. Браво, браво. Браво на децата, браво. След това е Велислава. Хайде, Велислава. Всичко първо е красиво. Първа песен, първи час. Ало няма по-щастливо детето в първи клас. Щастливи ли сте, че сте в първи клас? Да. Много. Защото ще научим много неща в училище. Милиса. Аз съм много послушна. Много съм добрича. Много грижи има. Аз съм ученичка. Първите уроци, дитат ми са тежки. Каза ми науча, без да правя грижи. Чудесно. Паниса. Четенето лесно, писането лесно, но тази задача ми иде да заплача. О, кога ще стана толкова голяма, че да знае всичко, както знае мама. Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега, по часовник ставам. Времето следя, мирно начина си, трябва да следя. Браво! Браво. С Радостинчо. Аз се знам стич. Пиша. Букви. Пиша букви. И чета на глас. Ти разказвам ясно. И внимавам в час. Ще внимавам в час. Ще внимаваш ли в час? Да. Добре. Обещано е. Следва Сиана. Бронзово звънче. Размива. Всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отиваш първи клас. Браво! Мишето? Всеки първокласник за това мечтае. Бързичко да пише, много да играе. С букви? С букви интересни, четенето лесно. Почна ли да пиша, защо се разписам? Благо. Първото звънче удари. Първи път събрани в клас, колко весели другари. Колко радост в този час. Калин? Имам чайта и едно. Спокойно. Имам чайта. Имам джанка и хилика, много ли да смятам, тя са ми задачите, тя са ми приятели. Браво, Евелинка, чудесно. Играчките чудесни, бустите са с нас. И ние сега се спеши, че тези в този клас. Да. Браво. Браво на деца. И ни предстоят още много изяви пред родителите и пред учителя. Добре, деца, сега да се направим ли снимка? Да. Всички заедно? Да. Ай. Забрахме да кажа. Кой съм? Госпожа Дикър. Снимайте, после ще ни пращате. После, да, освен така ще направим. Хайде сега усмивки.
Уно, ела. Ела да се направим снимка. Хайде, ела. Вие готови ли сте, деца? Хайде. Добре. Запознай ми с кака. На тръбичката, пшеничката. Така, тук съм изподготвила това за нас. Казвам се пак да си напишете името или букличката, всяко дете, любим цвят. Да си го направите любимия цвят, съм честно за това. Моли ви да любима храна. Може да напишете да въртихал. Така, любимо занимание. Какво обичате да правите в свободното си време? И когато пораста, искам да знаеш какъв да ми нарисувате. А, добре? Да, добре. Сега не е нещо? Да. Еми, дай ми той. И сега не трябва да се слуша. Да. Не съм лиша? Да, да знам, да е това. Значи имам това. А, как се дава? Ти мога да. Да,
Каква искаш да станеш? Госпожа. А, госпожа, учителка си искала да станеш. Добре, браво, Сабрина. Иван. Иван, обичаш синия цвят. Каква ти е любимата храна? Ябълка. Митиница нарисувала ябълка. Християн, добре. Така. Любимият ти цвят син ли е? Да. Добре. Любимата храна мляко с ориз. Обичаш да играеш. Добре. И когато пораснеш, какво ти искаш да станеш? Да карам моторист. А, моторист. Добре. И най-накрая съм аз. Да, Радослав. Син цвят. Какво е това? Картофки ли обичаш? Да. Добре. Картофки. Любимото ти занимание какво е? Какво да правиш? Да играеш? Да. И какъв ще станеш като пораснеш? Да. Добре, добре. Ще футболист много. Заповядай. Павел. Дай да бъдам. Сара. Любимия ти цвят е син. Любимата храна е зеле, така ли? Любимо занимание какво? Малко пари. Моля? Занимание? Да, какво занимание? Любим. Какво обичаш да правиш? Какво си написала така? Разбери. Ми не мога да разбера. Какво е любимото занимание? Да играй с обръчи, имаме много обръчи. И стана учителка. Добре. Ще станеш моя бъдеща колежка. Какъв е любимият ти цвят? Лилаво. Лилаво, любимата храна? Си ми я нарисувал? Поничка. Добре. Любимото ти занимание е да караш колело. Това ли е? Така. И като пораснеш, какъв ще станеш? Футболист. Футболист, добре. Заповядай. Той даже осветил, да. Браво. Любимата ти храна каква е? Череши, да, ягоди. Черешки, ягоди, добре. Любимото ти занимание какво е това? Дарита на стадиона топка. Нарисувал си топка. И когато пораснеш, искаш да станеш? Полицай. Полицай, браво. Добре. Заповядай. Има ли други, които не са се представили? Всички давате ли не са? Да. Добре. Така. Това листенце ще ни бъде за спомен за първия учебен ден. Това е нашия първи учебен ден. Искам да го отметите с каквото имате до момента. Да видим книжките в какъв цвят. Стълбата към книжките, това съзнанието, които ще бъдат.
кой сезон ще дойде? Да. Няма да е.
Ай, дай, мама! Ай, си, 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 мама